Здравейте на всички, аз съм Яни и добре дошли в едно ново видео. В момента снимам нещо по-така различно, защото видях как някои други ютубъри го правят. Тая лист, който аз лично ще оценявам български ютубъри, вие също може да го намерите. Ще оставя линк в описанието, аз съм си го правил лично, всички снимки аз съм ги правил и теглил и ги слагал. Графите аз съм си ги направил, ето Excellent, Better, Funny, Strange, ADK, Not Good, But The Worst. И съм избрал около 20 ютубъра, които смятам да ги оценя лично тук пред вас. Добре, да започваме. Сега, първият е Венът. Добре, ще му дам Better, защото горе-долу добри видеа прави накрая, обаче с някои стримове да играем с него трябва да дадем 20 лева, 5 лева, такива глупости, затова само това не ми харесва. Следващият е, може би го познавате, RoboCup. Също с него ще го сложа на бета, защото скоро вече нещо много рядко играем с него и не знам нещо, следи ли ми се какво се случва. Просто не знам какво се случва, но мисля, че може да се оправи и да бъде много по-добър. Следващият е Turbo. Turbo Sap. Той играе GTA 5 състезания, с Shadowhex и такива неща. Ще го сложа на Fun, защото правят доста добри видеа, които ми харесват. Следващият е сега не виждам снимката, мисля, че това е Ден. Ще го сложа на Excellent, защото него много си го харесвам аз. Много хубави песни прави, всякакви такива контенти и такива неща. Добре. Следващият е Дидо. Също него, Дидо, Just Dido BG. Ще го сложа също тук на Better, защото и той е добро момче. Харесвам го горе-долу, но мисля, че още някои неща може да ги доправя, като например да прино излезем някой път Тарита от Полив, аз съм от Ценоград, може да излезем някой път двамата и просто да се разходим е така. След това виждам Готика 47. Някой ще го сложа може би ето тук, защото даже на Not Good си мисля да го сложа, но да не се обидя, ако случайно това гледа това видео, но играе само Лига и някой път Майнкрафт, което не ми харесва лично на мен. Все пак това е мое мнение. Следващият е Айтеотрит Преслав, който ще го сложа на бат, защото използва много нецензурни думи и просто много се вика в микрофона и се чува едно ужасно аудио. Следващият е Дидо Ди. Тук сега се чуда какво да му сложа. Дидо Ди може би ще го сложа на Стрейндж, защото наскоро се раздели с Галка Пауър и бяха много добра двойка, аз звънното много ги харесвах. Не знам, че то се разделиха. Според мен не трябваше да се разделят. Shadowhex. Значи, харесвам го. Горе-долу добър, но се усложи на Funny, защото веднъж му бях член един месец за 10 лева и каза, че ще ми стане приятел във всяко да игра, каза, че ще ми shout-out не във видео, нито едно от те не направи. Да се чуда ли да не го примеса някъде по-надолу, но да запазвам само добрата страна, която е Funny. Така, следващия е Монстър. Тук за Монстър, почти не съм сигурен какво да му сложи на Монстър. Горе-долу добре се справя, но не съм много сигурен. Закари, ако не се лъжа. Закари ще го сложа, може би, на стрейн, защото малко стане такива видеа. Някой път са фъни, но повече малко ми е странен като човек, не знам защо. Мъци го слагам на фъни, защото даже преди малко му гледах едно видео на там лисици, селени. Просто много е забавен и много ми харесва, много хубави реакции на Съдби на Кръстопът, прави даже с други хора. Херамбул. За Херамбул не съм много сигурен, може би ще го сложа пак е тук Not Good, защото вече като малък много харесвах, преди много харесвах, но сега спря да играя като чили Майнкрафт и това някакви глупови стримове, не ме харесва много. Следващият е Steinway, който ще го сложа може би на ADK, защото не съм много сигурен, не го гледам много. Това е Никича, който може би ще го сложа пак на ADK, защото не го гледам и него много често. Следващите са Анди Студио и брат му Дани, които сега се чуда в момента къде да ги сложа, защото напоследък не им харесвам клиповете прекалено много, ни правят прекалено много хубави клипове. Не знам като сега къде да ги сложа, може би... Не знам, просто не знам.
Бетър ще ги сложа, защото могат и много по-добре се справят. Айде, БГ, не ги гледам, но знам, че са много смешни и много забавни факти правят, което е супер. Бъргер Мърдър. Ами, ще го сложа на фън, защото прави Fortnite видеа много хубави и аз го следя от много време. И някой път се го гледам, защото Fortnite е забавна игра. Детрън, бе, такива неща. Следващият е Ghost Front, който той прави някакви мисля, че страшни истории, такива неща. Ще го сложа на IDK, защото не съм много сигурен точно. Харламби Добрев, със сигурност му слагам Excellent, защото той прави невероятни Minecraft видеа, невероятни видеа на Five Nights at Freddy's. Естествено, аз не ги гледам на тези по-страшните игри да ги прави. Следващият е Awakened Hicks, не знам, Awakened Hicks, не знам дали се чете точно. Така, може би ще го сложа него на Not Good, защото преди качи ли правеше някакви много хубави видеа, като бях малък, но май му стиха канала, имало причина защо, не съм сигурен. Следващият е знака Проц, той е знака, ние сме неговите табелки. Може би ще го сложа на бат, защото прави някакви гномски приключения и всякакви такива и не знам какви са тези неща. Веним, не съм много сигурен, ще го сложа на стрин, защото си стри там всичките снимки в Инстаграм и нещо се разсърдиха там, не знам с кой се разсърди. Последният е Пепо Беги, който не съм много сигурен, ще сложа на фън, защото прави доста добри видеа. Но единството лошо е, че видеята му не са качествени. Могат да са много по-качествени, сигурен съм. И последният за днешната класация е... Мисля, че Corkscrew 2, не съм много сигурен. АДК, защото... така, на АДК грешка. Защото... прави само Fortnite, някакси това... Не съм много сигурен дали ми харесва. Добре, хора, до тук мисля да приключвам. Да, даже може да видите сами какво стана, не знам дали се вижда на записа в момента, но Google Home отговаря, просто блокира. В момента съм с Intel Pentium 4440 май нещо такова. Така че благодаря, че гледахте, надявам се да ви е харесало. Аз бях Яни, чао и до скоро!